accreditations. Не почистване на улици. Автоматик. Бухер. Ти на такива стана фен вече, те тия са. О! Аз в такова работим ти! Фен! Това автоматик, откъде му се превключват скоростите? От тук ли? Тук ти е ръкшата, да. Не! Първа, втора, какво е това? Не, това е... А! Откъде му се превключват? Аз това си чудех. Е, той ще знае. Извинете, откъде се приключат това скоростите на това? Пълни ще от тук. Нали? А, напред и нагоре. Да, това е на хидростатика. Да. Ама си автоматик. Е, това ти е, нагоре, така. Ага. И така. Че аз търсих, викам, какво става, къде има. Бучер си е бучер, кой иска ми говори. Ако е бучер. Те имат такива, бе, как им беха името, бе. Е, там има електричка. Къде? Е, зад тоя Бокучийския. Как се ми изтървал, бе? Това е да си е дизелто. Да. Thank you.